Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Овали и днес искам да ви предложа да направим ето такива питки с картофен пълнеж. Те са много вкусни и могат да си съхраняват 2-3 дни и пак ще бъдат като току-що изпечени. Може да ги хапвате и за закуска, и за следобедна закуска, да взимате със себе си на работа. И предлагам да минем вече към рецептата. В началото трябва да сварим картофи, около 1 кг картофи. Обелвам, нарязвам и слагам да се варя. Колкото по-ситно нарежете картофките, толкова по-бързо ще се сварят вашите картофки. В това време обелвам лукът. Аз използвам на това количество 6 средно големи глави лук. Лукът също го обелвам. Сега слагам на котлона малко олио с парченци 20 грама краве масло да загряват. Нарязвам ситно лукът и слагам в загрятото олио да започне да се задушава и да се запържва едновременно. И докато се пържи лукът, следим и картофките. Картофите ми са станали много бързо, нарязала съм ги по-ситно. И сега ги свалям от огъня. Водата от картофите няма да изсипваме, защото 350 мл от тази водичка ще ползвам за тестото. Аз ще правя днес тестото в хлебопекарната, но същото тесто аз съм го правила и на ръка. Абсолютно няма никаква разлика. Единственото, хлебопекарната ми спестява малко ръчен труд. И в абсолютно същия ред, в какъвто слагам продуктите в хлебопекарната, ви може да сложите в една дълбока купа. Първо слагам една чайна лъжичка суха мая и 500 грама пресято брашно. След това добавям една супена лъжица захар и след това добавям и половин супена лъжичка или чайна лъжичка сол. Всичките сухи продукти слагам първо в хлебопекарната, а ви сложете в една дълбока купа, ако нямате хлебопекарна, и просто ги разбъркайте. И накрая прибавям 3 супени лъжички олио. И вече най-накрая ще добавя и картофената водичка. Водата, която останала от варенето на картофите, само че тя трябва да е изтинала, 350 мл от картофената вода, добавям вече също към останалите продукти. И аз нагласим на програма тесто, моята машина, и чакам да стане тестото. А ако работите без хлебопекарня, трябва да умесите сега хубаво тесто. От тези продукти трябва да ги мести около 15 минутки хубаво тесто и да го оставите да в таса за 1 час, докато то удвои обема си. И докато втасва тестото, ще си заемем с картофения пълнеж. Към сварените картофи прибавям 30-40 грама краве масло парченце и докато все още са горещи картофите, ги размачквам до гладка смес заедно с кравето масло. Нищо друго като течност, вода, мляко, нищо не прибавяме. Само краве масло. И след като сме размесили и сме намачкали добре картофите с кравето масло, трябва да ги усолим на вкус. Също така слагам черен пипер на вкус. И аз слагам една чайна лъжичка куркума. Тя дава също много красив жълт цвят. И знаете, че е много полезна и също и придава интересен вкус на нашия картофен пълнеж. Остава да добавим към пълнежа и лучицът, който в това време къкри на много ниска степен на котлона. Няма нужда силно да го запържвате, трябва само да омекне и да стане съвсем леко златист. И когато стигне до това състояние, слагам лукът заедно с мазнината, в която си е пържил, също към картофите. И още веднъж добре разбърквам картофения пълнеж. Сега вече е готов. Тестото в това време също вече е стигнало до готовност. Погледнете как изглежда в тасалото тесто. Много бухнало, много пухкаво, въздушно. Изкарвам го от вече хлебопечката и слагам на работната маса. Погледнете. И сега ще работя с тестото, като леко го набрашнявам. Деля тестото на малки парченца, от които правя топченца, и от това количество тесто при мен се получиха 22 броя ето такива топченца. Зависи колко големи питки ще правите, няма абсолютно никакво значение. Тези топченца всичките покривам с едно прозрачно фолио да не се заветрят и вече започвам да правя от тях питки. Леко ги разтягам и
Слагам една голяма, хубава супена лъжица пълнеж в средата, залепям ги и след това ги сплесквам до дебелина 1 см и пържа в загрято олио от двете страни до красив златист цвят. Изкарвам ги всичките в една голяма тенджера, 22 бройки, вкусотийки. Погледнете как изглеждат. Много са вкусни, невероятно, не мога да ви опиша, много нежни. Сега ще ви покажа какви са и отвътре. И както вече ви казах, няколко дни могат да си съхраняват, ще бъдат много мекички, много вкусни и са много удобни. Да давате и на дечицата в училище за хапване, за закуска и ви да си взимате на работа. Ето такава ми е рецептата днес, приятели, и ако тя ви е харесала, аз, както винаги, ще оставя за вас всичките продукти и точните им количества долу в описанието към това видео, за да работите по-лесно с рецептата ми. А вас, приятели, както винаги, ви каня отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за канала ми, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и другите видеа на канала Вкусно Овали. Има страшно много рецепти, над 700. Също така оставяйте вашите коментари, лайкове, задавайте въпросите си. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Сега ви казвам до скоро, приятели, и се надявам до нови вкусни срещи отново заедно.